Казвам се Веселина Спасова, асистент съм в Варненски свободен университет. Георгито миналата година беше наш студент, вече програмист в информационно обслужване. Завърши. Така че заедно ще представим една последователност от проекти всъщност, които започнахме да реализираме през 2016 година с колегите от специалност мода. Беше ни интересно какво можем да направим заедно. Още повече, че те организират едно ревю ежегодно Fashion Creative Games, на което всъщност правят доста модели, които са инспирирани от игри, включително и от компютърни игри. И искахме и ние да участваме в това забавно нещо, защото в повечето случаи това, което правят хората от специалност информатика, не е толкова забележимо и ефектно. Първия опит, т.е. първата роклия, която направихме, виждате я в дясно на вас, беше направена с, може да се каже, и доста по-елементарни средства. Една платка, която се казва Маки Маки. Може да я видите и да я използвате и ви. За да работи обаче роклята тогава, се наложи кавалера на булката да ходи бос по едно фолио и да я държи, нали, за ръка, за да може да и предава напрежение. А пък сега, нали, това не се вижда, защото малко сме го скрили тук, но е тук отзади, нали, се вървеше кабелчето, нали, по което да отива вече сигнала, нали, за управлението на робота. За щастие се появиха междувременно неща, които доста, нали, подобриха процеса. В момента, нали, това е новия вариант на роклята, който си е абсолютно самостоен. Показан е вече на няколко ревюта, е демонстриран с истински модел. За съжаление, за случай не можахме да намерим кой да облече. Нали, затова стои на манекена, но така или иначе използва един микроконтролер, наречен MicroBit, който има 25 конектора или пина, има интегриран микрофон, компас, акселерометър, захранването е само 3 волта, т.е. с две батерийки малки се захранва, или в случая сме го захранили с една пауърбанка. Нали, има възможност да управлява голямо количество LED светлини в зависимост, нали, от данните, които може да получи от съответните датчици. Така, в първия вариант това е са малко снимки от процеса. Използвали сме LED ленти, както казах, MicroBit-а управлява процеса. Доста финна работа, нали, наложи се да ползваме колешки за запояването на елементите. Екипа, който разработи модела, включва Евелина Дойчинова, виждате я на отстрани с наградата дизайнер до годината 2018 година. Наша студентка по мода, Георги, който е тук, затова негова снимка не съм сложила, може да го видите наживо. И Борис, който също е наш студент четвърти курс и едновременно с това е учител по информатика и технологии в Варна от 5 до 7 клас. Снимката е от едно събитие в Младежки дом, където също демонстрирахме както роклята, така и други наши проекти.
Сега, програмирането на микробита става по много различни начини, което го прави полезен и използваем за много различни групи хора, занимаващи се с програмиране. Най-елементарният начин е използването на Scratch, който в момента започва да се учи в задължителната програма от трети клас. Така че нали, там е включено участие програмирането, използването на микробит, нали, трети и четвърти клас, така че нали, от следващата година и децата в трети и четвърти клас ще могат нали, да правят такива проекти. Ние имаме нали, такива кръжоци и децата нали, се справят отлично с това нещо. Освен това, за тези, които нали, този начин на програмиране им изглежда нали, бебешки, могат да се използват два онлайн инструмента. Едното е онлайн блок редактор на JavaScript. И може би тук нали, е момент също така да кажа, че сега в момента на хората, които програмират от много време, които смятат себе си за професионалисти и така нататък, може да им е странно нали, програмирането с блокове, обаче от гледна точка на големия дефицит на кадри в тази област и необходимостта за автоматизиране на този процес, за необходимостта все повече и различни хора да навлизат в него, всъщност това е бъдещето на програмирането. Нали, в неговия, как да кажа, популярен вид, т.е. да могат изключително много хора нали, да програмират без да имат някакви много-много нали, сериозни познания в писането на код. Така че това нали, въобще не е за пренебрегване, още повече нали, виждате, че тук директно се ползва и JavaScript, не е вече нали, ако Scratch ви изглежда прекалено детски. А пък за тези, които искат нали, да освояват това нещо и нови езици, имате си и редактор на Python, така че може такъв вид устройства да се използват от трети клас до трети курс в университета за освояването нали, на всякакви такива различни езици. Съответният код, след като се напише, се сваля, зарежда се в микробита и си работи от там нататък самостоятелно. Резултата виждате го на живо, виждате го и на снимките. Сега в първия основен вариант роклята светеше различно в зависимост от това на къде се завърти модела, тъй като сработваше вътре за управление на осветлението се използваха датчиците, съответно за посока, т.е. крадения компас. За съжаление, покрай многото местене и така нататък, връзване, презапояване, компаса изгоря, така че в момента се свичи нали, самостоятелно. Всъщност, важното е, че всякакви нали, такива подобни начинания имат същите проблеми, каквито и колегите, т.е. ние си ги финансираме сами. Нали, всяка покупка на такива устройства от всяка вид нали, си е наше дело. Така, други проекти. Това е една... Решихме, че след като нали, булката има специална рокля, трябва да направим нещо и за младоженеца. Така че това е проекта за въртовръзка. Също с микробит. Миналата година една наша студентка ни подари в щатите нов контролер. Казва се Adafruit Flora. Интересното в случая е, че е направен специално за момичета, комплекта, даже се пише на кутийката и освен нали, стандартните контролери, LED светлинки, крокодилчета, кабелчета и така нататък, има едно много интересно нещо вътре, което е проводим конец. Тоест, вместо да
се запояват и свързват нещата с кабели. Директно се шие върху плота с този конец и няма нужда, нали, да има цялата тази мрежа от кабели, която се стои долу под роклята. Тук сме показали едно проектче за кола с използването на вече на флора. И още едно, където се използва акселерометър и съответно, нали, колата свети при движението по различен начин. Нали, доста ефектно също се получава. Сега, програмирането обаче на флора вече става с Adafruit Arduino IDE и NeoPixel Library, която се зарежда в средата, т.е. кода си е на C, нали, за любителите на този вид езици, като има вариант по принцип и за програмиране и на Python. Arduino като такова, нали, не ви трябва, просто е направен контролера да използва същите, да използва на същото ID. И всички линкове полезни към различните устройства, помощни материали и така нататък съм ги сложила, така че от сега може да се ползва. Ето го. В случая флората е монтирана само че в колие. Единственият проблем към момента е малко голямото захранване. Въпреки че Adafruit са направили нов вариант с доста по-миниатюризирано захранване, вече с използването на часовникови тип батерийки, така че това направление се развива доста динамично в последните години и вероятно тепърва ще има интересни проекти в тази посока. Благодаря. Ако имате въпроси, Георги е тук. Директно може да питате него. Искаше да говори за проекта и ме изправя да говори. Така че въпросите може и въпроси към него. Добре. В такъв случай, аплодисменти.